Аз съм Минуса, а това е Chivalry, епизод 2. И направо влязах да видим сега какво ще играем, какво ще правим. Тук ще играем такъв. Направо се влязах в това матча, почти свършваме, остават 5 минути и колко. Не даже водим. Може би трябва да правим повече убийства тук. Сега ще ми поставим. Стига! Добре, не бихме направо. Влизаме и побеждаваме, това е. Направо те се оплашка, влязах и се оплашка. Се каза, ай пускай направо по следващата карта, той е... С убийцо, къде е. Добре. Дай да влием такъв, защото ще се опитам да дигам за този герой. Никой? Точно един човек това е. Шегуваш ли се? Ох, какво беше това? Точно как се е направил? Оу, какво плах. Убих го иначе. И някакъв се намеси. Ето тук моите хора сами са пръсват. Добре, защо няма нито един? Той за себе си. Той ще направи. Той за себе си, да. Добре. Спанахме. Това е важно. Ще го... Добре. Ко се радваш, бе? Те зоната не се бе. Айде. Шуда! Много ми е чудно този персонаж. Много ми е чудно, има ли шут този персонаж? Защото ако няма шут... Има някакъв шут така. То се стои копия е направено побърка. Не, да се доближи до него да бъда това. Дай да видим какво ми това урежда. Булдуган... Булдуган нещо. Много е добре, значи. Смятам да игра с Булдуган нещо. Оферта ми се стои. Така има леко. За този... Трябва да убием 11, за да изкараме тази брава. Трябва да убием... Първо да изкараме ние брава пък. Давай. Тогава ще кажа, доста по-опета. Така, не се прави повече от това с копието. Да го шибна. Къде ще е?
Така. Аре, къде сме? Айде! Ще наши стига малко. Ай, трябва да убие днес. Няма да е тайга. Там нямаме. Нищо не е. Аре, аз се изморих ли, бе? Какво стана? Добре, убихме двама. Добре, добре. А, никой не идва за мене. Готов съм да му връщам, но трябва да съм честен. Айде, пусти ми. Тук са гонят ми. Не се скрива. Ох! Стига, пак ли този е? Ане, бе! Много много. О! Как му удари, бе? Пич. О! Вади го. Вади го, че тук става страшно. Ето, така се прави. Или то си е голям нуб, или аз съм много добър. Лично мене ми съмнява да е... Съмняваме да е... Добре, аз съм... Стои в пето място. Супер добър. Пети лева отигнахме. Те в чуважа толкова трудно се дигат леве. Айде, нацелиха жестоко. А, той беше яко. Айде. Добре, успяхме да го повалим. Успешно при това. Следващата ни цел е този пичага, който се точи нещо. Стреля, хвърля. Ела, пичага. Аре. Ох. Чайца, тук някой нагони, да, ето. Разбира се, как е нагони някой? Да му уби, Пусти ме. Добре. Колко съм? 14 съм. О! Ох. А. Ей! Някой хора просто не може да ги убиш. Давай, кой ми се бинчи.
5-то място пак като завърши. Не на последно. Така. Направо без глава го оставих. Реално погледнато този случай. Аре бе, не мене. О! Добре. Много се го гледа. За 26 секунди. Добре, как? О, всички не скочка се блокира. Ти още трябва да убием. Ще успея? Не, няма успея. Ще свърши времето. Те пауза. Трябва да бие един човек. Айде още трима. Дай да направим една последна карта. Тук да видим колко и пак 8 минути ако и. Добре. Да убием трима още. Значи явно трябва да го убия само с брадвата, май. Те им се струва. Те спомакеват. Тук пак всички всеки сам за себе си. Не знам. Да. О, здравях на главата. Па то е. Къде е там бийца? Аз стоям там. Другото меле. Аля. О! Това ме свечна. Защо? Минус 10. Явно тук сме в отбори. Не е всеки сам за себе си. Да. Аз направих глупата грешка. Аре бе, шо е Господ прости. Аре, какво става така? Добре, лада. What is this? Ти беше труп от нашите амаз. Ух, той не беше готин. Не знам, а нема на цели да не предадем. Бих един. Така ли сам съм? Като... Абе, не бе, Този убих, да. Аз убих някой и не убих, също не, аз убих някой от моите. Мъгай, стига. Много падаме. Много падаме.
Вие шегувате ли се, ви сте даже някакъв стрелец ме тук. Сте пуснали също. Пак ли този е? Пак този. Не знам, не мога да си го обясня. И ако може да се справите... Добре, ама... Ти не е филм. Защото ако бяхме на филм... О, този до вече го видях. Защото може да падна, ама... Мене целта ми е в момента да стигна... Да взема следващото ниво оръжие. Аре бе, умирай бе, брат. Аре, добивай го там, то спре го там нещо. Убихме го, е. Не, че аз го убих. Не бе! Я са жертвите там. Колко останаха? 2. 3 още ли? What? Окей. Още 3 убийства, мас няма. Добре, да губим и това сравнят. Те са много повече оказа. Не че на много повече, ами 3 повече. 3 са повече. Не мисля, че е много често. Аре бе, направо ми... Не бе! Убивам боите. Убивам той и... Сега кажете... Айде... Колко си? Охо... Не мога да убия никой. Убиват ме. Постоянно. Не вземам рунда. Бадно, то си ме убива. Но не обръща много на този пича. Не мога. И бах, добре аз. Защо ти трябва да го биеш, бе? Метна се да го бива. Слабо беше. Много. Добре, ако клипа е харесал, натиснете лайк, абонирайте се. Чао и до скоро!